Здравейте! Добър вечер на всички! Обявих днес малко по-рано темата днес. Ще започна с едно огромно благодаряви, мили мои последователи и онези, които все още не са ме засякли мен в пространството. Защо се обръщам с благодаря? Защото благодаря е нещо, което не е дума, а всъщност това е онова, което изпълва нашето сърце, нашата душа, когато отправим към другия човек, към Бог, към обстоятелства, благодарност, които са ни се случили, и то да ги направим така с най-голямото си чувство на благодарност, на истинска благодарност. Затова днес ви казвам, независимо, че е Международен ден на думата благодаря, аз искам, той е международен, всъщност ден на думата благодаря, аз искам да ви благодаря. Точно заради това, че сме заедно. Здравейте на тези, които сега се включвате или ще гледате това мое включване на запис. Аз съм Цвета, а вие сте с моята страница Здраве и грижа с Цвети. Преди много години направих тази страница с идеята да мога да помогна на колкото се може повече хора. Да помогна така, че моята кауза през последните години, независимо, че съм медицинско лице, се превърна в това да повишавам културата и да повишавам отговорността на всеки един човек, зрял човек, към самия него. Защото тази грижа някак си отива на заден план. И тъй като в момента и времето е такова, че върлуват грипните вируси, затова и днес заглавих темата си грип с удивителна и въпросителна. Възможно ли е ние да се предпазим от грипа? Възможно ли е и вие да се предпазите от грипа? Защото както днес сподели моята колежка нейните мисли на глас, аз съм постоянно болна, а пък ти не съм те виждала да боледуваш. И това е факт, защото аз през последните 10 години създадох един различен навик. Един навик, който е свързан с грижата за мен самата и с грижата за моето семейство. И за това ще ви говоря постоянно за това, докато ви се отворят фонтанелите, така че да разберете, че грижата е ваша отговорност. Но да се върна днес на темата. Темата ми е грип и възможно ли е ние да се предпазим от грип. Искам да ви дам 5 мои съвета и не само мои, но 5 неща, които аз лично спазвам и които препоръчвам на другите хора около мен. Независимо дали са ми познати и непознати, защото понякога попадайки в непозната среда, аз споделям това, което правя. И не мога да споделя онова, което не правя. Това просто не е моето, и да давам съвети, акъли на други хора. Причината за всичко това, което ще споделя днес, е свързана с високата или повишената заболеваемост от грип, респираторни заболявания. И не забравяйте, каквато и ще пандемия да беше, колкото и да има хора за против, колкото и да се противиме, има вирус, и освен грипните, има и вирус, който се нарича COVID. А той въобще не е за подценяване. Така, добър вечер, виждам, че вече се включихте и гледате. Благодаря ви, че ми изпращате сърчица и аз ви изпращам. И тъй като настъпи това време на вирусите, те започват внезапно. Спокойно мога да кажа, че много хора казват, така както си бях в едно добро здраве, или нямах никакви оплаквания и изведнъж започна едно втрисане, започна температура, започнах едни такива болки по мускулите, по ставите, и това са първите симптоми. Започва внезапно. След това се появяват други симптоми. Те са свързани с
главоболие, с световъртеж, докато се включат и на малко по-късен етап се появи кашлицата, която е суха дразнеща и в същото време има болки в гърлото, хрема. Защо ви го казвам всичко това? Защото грипа никак не е за подценяване. Той не е онази лека настинка, а всъщност грипа е едно доста сериозно заболяване, което дава и много усложнения. Усложнения само по себе си, ако не бъдат взети мерки, има много усложнения. И какви са моите 5 съвета днес към вас? Като съчетала съм ги да са в 5, но в същото време в един съвет има включени и няколко неща, така да го кажем. Първото и важно нещо е в помещението, в което се намирате, да има често проветряване. Много хора казват, навън е много студено, как така ще проветряваме, но това е нещо задължително. Знаете ли защо? Защото думата вирус казвам, в превод означава отрова. Вирусната клетка, тя не може свободно така да има дълъг живот в пространството и честото проветряване всъщност спомага тя да бъде убита. Защото закачили се за клетка и тя започва да се размножава, и това съм ви го казвала много пъти, започва да се размножава само когато срещне гостоприемник. Тоест клетката най-често е тук в тази част. Уста, нос, очи, горни дихателни пътища. Въпреки че споменах очите, през тях също може да стане заразяване. Затова много е важно честото проветряване на помещенията. 5-10 минутки през примерно 2-3 часа. Няма да измръзнете толкова много, а в същото време ще е на хубав свеж въздух и вие дори ще дишате и по-лесно. Другото нещо, което е свързано с проветряването е ние да правиме поне веднъж на ден разходка. Тази разходка, която е в свободно движение, например в парка, добре облечени, с малко по-бързо темпо. Това дава един добър тонус и в същото време това е каляване. Не се страхувайте от студа, а всъщност използвайте го. Най-вероятно често сте чували, че защо е това такова едно никакво време, с никаква температура, пък влажно, защо не настане един студ, че вирусите да измрат. Но, ето това е хубавото нещо на студа, защото винаги сме склонни да търсим онези негативни неща, които дори не ни служат, но просто така се ги използваме. Втората моя препоръка или втория мой съвет е да поддържате добра лична хигиена. Добрата лична хигиена се състои в това често да миете ръцете. Често да миете ръцете, защото ние постоянно сме склонни да се пипаме тук, там, без да се усещаме, но чрез тях ние можем много лесно да придвижиме вирусите да попаднат в нашия организъм. Какво означава често миене на ръцете? С топла вода, с сапун и това да бъде в рамките на 10-20 секунди минимум. Разбира се, има на моменти, които нямаме течаща топла вода, затова е добре да използваме дезинфектанти, или има достатъчно на пазара, както и мокрите кърпички. Защо е важно да мием ръцете? Едно, вируса може да попадне, например, или бактерия върху плод, върху някакъв предмет и ние отново неволно да го придвижим много по-бързо, защото и бактериите могат да бъдат предавани през устата. Най-честото заразяване от вирус е точно въздушно-капковия път и това е най-бързото, най-лесното заразяване по този начин. Боравим с пари, така много обичаме шума на парите, говорим за пари, но какво ни носят те? Парите са просто едно средство, те не ни дават щастие, те не ни дават
не ни дават топлина, а всъщност те са просто едно средство, но ние го използваме, а пък парите са един генератор на вируси и на бактерии. Затова след всяко боравене с финикийски знаци е много важно измиването и на ръцете. Третото нещо, като препоръка, съвет, това е събирането с много хора на едно място, събирането с болни хора и дезинфекцията и носенето на предпазни маски. Много хора казват, защо ми е тази маска? Всъщност маската ти служи като филтър. Покривайки устата и носа, тя задържа всички онези вируси и бактерии и тази маска, разбира се, трябва да се сменя на два. Виждате ли ме? Чувате ли ме? Дайте ми знак, защото виждам, че и интернет не виждам. Имате ли коментари? Пишете коментари, ще отговоря на всеки лично и мога да дам лична препоръка. Останете до край, за да чуете още нещо, защото последните стъпки са от изключително значение. Аз няма да се спирам подробно върху тази трета стъпка, защото вие много добре знаете, че трябва да избягваме контакт с други болни, но използвайки, грижайки се добре, храняйки се здравословно, ние набавяме чрез здравословното хранене достатъчно витамини и антиоксиданти. Кои са тези храни обаче, които ни набавят антиоксиданти и витамини? Разбира се, това са плодовете и зеленчуците. И колкото по-пъстри, и колкото по-цветни, и колкото е по-голяма и разнообразна гамата от плодове и зеленчуци, толкова повече витамини набавяме в организма. Както и антиоксиданти, меда също е много ценен и полезен. Суровите ядки, различните семена, те са тези, които обогатяват нашия организъм с витамини и антиоксиданти и това е едно важна част от нашето хранене. Да не говориме, добре, Мери, благодаря ти, чувате ме, радвам се, видях един коментар. Полезно ли ви е това, което ви споделям сега? Дайте ми от 1 до 10 ми напишете дали ви е полезно това, което споделям за тези, които гледате в момента, както и след това, разбира се. Онези от вас, които ще гледат на запис, ще се радвам да ми напишете коментар с цифричка от 1 до 10, като 1 не ми е много полезно, даже хич, и 10 е много полезно. Не бъдете максималисти, защото когато напиша 10 за нещо, че ми е супер полезно, то означава, че за мен малко не е така. Искам да отговоря на човека по начин, по който той да остане удовлетворен, но това не е моето удовлетворение. Така, четвъртата стъпка беше здравословното хранене, наблягайки на плодове, зеленчуци, семена, мед, заради богатото съдържание, с което набавят организма ни с витамини и антиоксиданти. Добре, благодаря. Петата стъпка, здравейте, злати, здравейте на тези, които се включвате сега. Петата стъпка е да повишим приема на антиоксиданти. Защо го поставям това като на последно 5-то място го поставих, но това е абсолютно и важно, защото, както казва главният вирусолог на България, академик Гълъбов, той споделят следното. За да се справите с грипа, са нужни 2 неща. Противогрипни средства и антиоксидантни средства. Какво има в предвид? Това са ресвератрола, витамин С, витамин А, витамин Е, селен, кютен, лутеин и все
от тази гама. Те предпазват клетките от навлизането на грипния вирус. Отворете си ушите и чуйте внимателно. Тези витамин С, А, витамин Е, селен, кютен, ресвератрол, те помагат на организма да се предпази от навлизането на грипните вируси в него. И всъщност те представляват един своеобразен щит. Разбира се, антиоксидантите се справят и с нещо друго, наречено антиоксидантен стрес, но темата ми в момента е грип, ще говоря само за това. А най-доброто набавяне на тези вещества, хранителни вещества, става чрез приемането на хранителни добавки. Поради това, че ние с храната, колкото богата и пъстра да е, колкото и семена и мед да ядем, ние не можем да набавим онова количество, което ни е необходимо. Затова са необходими хранителните добавки и точно тук е тяхната роля. Неведнъж съм ви говорила, че чрез добавките ние можем да увеличим защитата на нашия организъм. Днес отново ми се иска да ви покажа кои са онези мои хранителни добавки, които съдържат всичките тези вещества. И ако в началото на днешното ми включване започнах с споделянето на глас мислите на моята колежка за състоянието на нейното в постоянна болест, често боледуване, хайде сега постоянна болест, нали не мога да го кажа, но често боледуване и в същото време състоянието моето на здраве, на енергия, на работоспособност е точно приема на хранителни добавки. Нещо, което не осъзнавах. Моята кариера на фелшер започна преди много години. Преди 28, бих казала, даже около 28 години и повече. И тогава лекарката, с която работех, рускиня, изключително ерудирана жена, ме научи на много неща. Едно от това беше, тя казваше така: независимо, че аз съм лекар, независимо и че ти имаш, и ние работим заедно с теб, имаш малки деца, нещото, което искам да те науча и е ценно, да използваш винаги нетрадиционни средства. Онези, които имат по-бавно действие, но имат много по-добро, без странични ефекти и набавяйки на организма чрез различните билки и билкови комбинации онези хранителни вещества, които са ти необходими, много по-бързо и по-лесно. Аз не казвам, че с хранителните добавки, с билките няма да боледувате, но с тях много по-бързо и много по-лесно се справя организма. А знаете, че когато човек се разболее, освен дискомфорта, това много бърка и в джоба. Когато детето се разболее, освен дискомфорта, притесненията, това бърка в джоба. Защо? Защото не може човек да ходи на работа. Освен дискомфорта и въобще общото неразположение, защото ти като си болен се чувстваш ужасно, бих казала. Нито можеш да ходиш на работа, нито да имаш доходи, нито да правиш каквото и да било от това, което желаеш. И живота е не човек да боледува, живота е човек да се забавлява, да го живее. И за това хранителните добавки са част от ежедневието. За това са хранителни и за това са добавки, защото ние ги добавяме към храната, а не просто така да пием някакви измислени неща. Моите топ продукти в това отношение, ще ви кажа на здраве с един от тях. Ето го. Алоe Vera Имун Плюс. Какво има вътре?
селен. Чухте ли селена от 9? Джинджифил, цинк, мед, витамин С, лимон. Все онези вещества, които са и витамини, и антиоксиданти, които са необходими. Другото ми ценно нещо, което ми набавя витамини, и когато споделях за колкото по-пъстро, колкото по-цветно, 21 различни плода и зеленчука се съдържат в моите витамини. В момента на този сезон какви плодове и зеленчуци има? Аз няма да отговоря на този въпрос. Вие спокойно можете да си отговорите. Другото нещо, което е много ценно и повишава защитата ни срещу вируси, е ценната билка Цистус инканус или билката памуклийка, която е мощен антиоксидант и в същото време много мощно противовирусно нещо. Казвам нещо. Средство, билка, както искате. Ето я в капсула. В капсула. Много бързо, между 9 и 12 час, 75% от вирусите са неактивни от прием, не в профилактична, в лечебна доза. И когато усетя общо неразположение, както и за профилактично, нека да ви кажа отново на здраве и да си пина малко от моето алое. Добавям нещо, което отново е природно средство. Отново е натурално средство. Царицата на животинския свят. Коластрата. Коластрата. И отново ще споделя днес разговора ми с моята колежка. Тя казва така. Говорихме за коластрата, защото била чула някаква една дама, всъщност била чула, той и аз присъствах там, една дама, която вчера каза: преди и аз давах коластра, и то същата коластра, обаче детето ми като започна да прави пристъпи и аз се спрях. При което аз леко така бях шокирана и я попитах каква е причината да я спреш. Даже точно в този момент е супер подходящо даже да продължиш. И тя ми отговори: не знам, стори ми се, че трябва да го махна това нещо, защото детето си имаше лечение. Ето тук е знанието и незнанието. Това, което се носи в интернет и хората споделят каква ли не информация, защото аз ви казах, че с моето медицинско образование много обръщам внимание на всички хора, които говорят в пространството, и когато чуя нещо, някаква глупост буквално, защото много сме хората, гледаме как да изкараме едни пари в по-голямата част от случаите. Тук не става въпрос за това да ви продам аз продукт. И много внимателно искам да ви обърна внимание да се доверявате на хора, които може да не познавате, но проведете разговор с тях. Проведете разговор, но не пишейки се. Проведете разговор по телефона. Проведете разговор чрез някоя от било то Viber, Messenger. Знаете, че има и зрително можете, докато говорите с човека, да задавате въпроси, той да отговаря на вашите въпроси и да ви консултира, така че и вие да бъдете спокойни. Защото много хора казват: за мен е важно какво ще каже моя лекар. На него имам доверие. Да, и това е така. Ако даден лекар е мой личен лекар, това означава, че аз съм го избрала и съм му се доверила, и той има причина за това. Защото във времето той е оправдал моето доверие.
Затова много внимателно, когато купувате разни неща, нека да бъдат от достоверен източник. Нека да бъдат с гарантиран происход. Забележете, гарантиран происход. И ако аз сега ви разказвам за всичко това, то е нещо, което вече 10 години аз съм един от хората отново, да, доверявам се бързо и лесно, но преди да се доверя, съм проверила определена информация. И до момента отново продължавам да правя сравнение с всичко онова на пазара, което се движи, какво говорят хората, за да може да накрая да взема мое собствено решение. И тогава няма на кого да се сърдя, защото избора е мой. Не ми го е набутал някой, ами аз съм го пожелала да го имам. Затова много внимавайте и ще ви говоря в следващата седмица за нашите избори и как всеки един въпрос, който възниква в нашата глава, ние в най-бързия начин сме склонни да го провокираме и да кажем не. Доверете се, не можете да бъдете в едно такова постоянно състояние на съмнение. Но внимавайте, наблюдавайте хората, наблюдавайте тяхното излъчване и онова, което ви говорят. Защото в по-голяма част от случаите човека говори едно, показва съвсем различно нещо. Вие кого ще изберете? И съвсем накрая отново ще припомня 5 мои важни препоръки и съвети към вас за това как да се справите с вашата защита на организма, чрез това да се предпазите от грип. На първо място, често проветрявайте помещенията, върнете се отново и отново и изгледайте от това видео. Правете разходки. На второ място, поддържайте добра лична хигиена, често миене на ръцете, особено когато пипате пари, измивайте ги. Да, хубав е шума, добре звучи шума на парите, но те са и носители на бактерии. Третия съвет, третата препоръка е свързана с това да не се събирате с много хора на едно място, да избягвате болни хора, нали, в момент на епидемия. Това не е вие да седите с съмнението. И носете за ваша сигурност маска, която предпазна маска, има за еднократна употреба. Покрийте носа и устата. Това е вашата защита. В същото време пък вие, ако сте болен, ще защитите другите хора. Използвайте я за кратко, по времето на престоя там, особено ако посещавате болници и поликлиники. Нали, такива лечебни заведения. Четвъртото важно нещо е обърнете внимание на вашето хранене. С какво се храните? Хранете се повече с плодове, зеленчуци, семена, мед, ядки. И петото важно нещо е добавете хранителна добавка към вашето ежедневие. Такава, която ви носи витамини и антиоксиданти. Аз ви споделих за моите, кои използвам. Ако имате нужда от консултация, ако се нуждаете да поговорите с някого, ако в мое лице виждате човек, който може и създава у вас предпоставка за доверие, обадете ми се. Аз не искам да и не го правя, да продавам едни продукти. Аз поделям и изправя само това, което аз използвам, което аз съм видяла като резултат и всеки ден срещам хора, които споделят удовлетвореността си от онова, което съм им препоръчала и са избрали да ползват. Така, казвам ви отново на здраве с моето алое. Вечер си го пия него. Ще ви говоря за още един продукт, но няма да е днес, който е част от моя вечерен прием. Така. Бъдете добри, обичайте и бъдете обичани. Изпращам ви много целувки
Бъдете здрави и ви благодаря за това, че тази вечер бяхме заедно. Изпращам ви много, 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 много сърчица и много, много любов. До скоро!